don't see me now, you don't see me now. You don't see me now, you don't see me now. Окей, шър. Видеото стана 5 пъти по-добро, вижте кой живе с нас. Ето го и него, айде. Ето го и най-големия великан, най-великият човек ще дойде с нас. Бац, това ще стана 5 пъти по-добро видео, ако се любяй така. On the off the get go. Асен, какво мислиш за циганите, брат? Какво мислиш за циганите, брат? Това беше не отговора, който очаквам. Мразя се. Аз мразя цигани. И аз мразя цигани. Осем, мразя цигани. Ето дойдохме си на думата, каза каквото желаехме. Кога се направи тест? Кога стигна? Всичко точно. Ти нормално, брато? Поясни ли как това фит? Вие просто сте много бавни. Да. Разбирам. Не са ни дека. Охотник. Охотник. Знаеш ли кой е тук? Сниче, види. Да, знам. Казахаме. Не съм го видял още. Да, ще го бъде с Live Twinky. Къде е? Ти, двете са отговорени. Буквално не ме слушай, какво говоря про си петия. Абсолютно, абсолютно. Не мога. Ти и двете са. Да, кажи ми сега. Къде е Снича? Не знам, трябва да го намерим. Добре, ще го спотна. На паме. Детектора на май детектора ми на Слънце. Не, ще се е развалил, да. Добре, нищо като дойде. Навънка е, да. Да. Никакъв шанс. Никакъв шанс, това е мейн керактера на всяко видео. Разбира се, всеки път. No fucking way. Кой мата обаче? Това е мейн характер. Oh shit, ще изфлексим ли с мата обаче? Yes, това между другото, ако те са доста. Как е от Comic Con, например? Да дропна се това. Разбирам. Та как сме днес, дружина, събрали сме се на регионална, ето го Ванката, моя любим човек от тук. Имам буквално 2 часа сън и кучето ми. Снима, какво става, това ти е... Не аз. Значи това е ОБА. Let's go. Запахме се лъжи. Умен и сме на 2 часа сън и кучето му... Е така минава около нас буквално, качва отгоре и ни беже по лицето и не мога да спи. Това беше уникален експириенс. Стана ми пишката в момента, в който той е мога. Може ли да не кажеш, че ти е станала пишката от кучен? Добре, благодаря. Дебе, какво става, брат? Как сме днес? Покажи ми папката. Не ми показвай папката. От другата страна. Това е не хубавата папка. Добре, обърни папката. Обърни. Мамка му. Горд ли си със себе си? Да. Какво става, брат? Проклев чой съм. Играме с игри.
Никой не очаква. Никакъв шанс. Никой не очаква. No fucking way. Actually. Супер спайси. Брата, обичам. Тежкия тек. Обичам те, бро. Тежкия копия ми, тежкия тек, брата. Обичам. Обичам те, брат. Ти си моята легенда. Искам да топнеш, аз залагам всичко на тебе. Добре, така ли? Ма той играе с пидори, Диванка. Би ме разбрал. А, сериозно ли ми излагате? Ето го, казичен лекит. Он видео, брат, какво става, брат? Много обич. Нищо, че напсувах казичен лекит три пъти вече в такъв. Но ти си специален. Знам, че съм специален. Не ти го показали, но? Да, естествено. Аз буквално го познах, мисля, ако съм обича, между друг. Yes. Yes. Това е човека, който чакам да дойде днес. Разбира се, има нещо друго, което трябва да кажеш, ти много добре знаеш какво. Времето не ми игра умни, но ми е студено. Добре, година форми. Какво не си бил, братанко? Какво става, брат? Айде. Ей, статистикс, ман! Каква е статистиката за днес? Всяко ли ми много тесно по-малко Е, абсолютно е така. А, ето го и най-големия. Ето го и него. Тук е една банната карта. Е, защо играем банната карти, бе, Ромба? Еми, знаеш ли, колкото разбрах, това е последният турнир, такъв по-голям с такава карта. Така че няма как. Разбира се, няма. А искам днес да играеш Ева Ефект. Ева Ефект. Дам го, брат. Какво става, брат? Бинчилинг, брато. Късно нещо. Супер! Радвам се да те видя, брат. Ела в туалетните, брат. Искам да кажа, че съм тествал Sky Striker в Master Duel. Платен 8, така че е мисля, че съм готов за днешна ден. Да, абсолютно си готов. Аз си вярвам да стоп. Мисля, с тия пари си пъде. Поза на плей интро. Уникален си, брато. Това е той. Това е... Това да не е моят бог господ. Истинският спасител на регионалното. Къде е папагала? Къде е папагала? Къде е папагала? Ще плудея! Сканирам. Къде е папагала? Скенера за папагала, брат. Сашко, извинявай, ма е изключително успешно. Виждал ли си папагала? Виждал ли си папагала? Това беше най-кринчето. Това беше уникално. Къде е папагала, Менци? Папагала? Да. Папито? Трябва ми! Папки днеска беше заключен в влака. Виж как гледаме. Защо пак се редиш? Защо пак се редиш? За четирите пакчета. За четирите пакчета за хора, нали? Абе, спри. Добре, I will grace you with the power of the pack open. Не, там трябва да е. Не, там нещо. О, yes. Аз подмезвам сексуален тормоз. Бърто вече. Не си папагал, мъкни. Благодаря ти за това. Благодаря ти, това беше изглежда. Оги, някакъв проблем ли има? Къде е десбота, бе? Да, газина е боле. Папи, трябва му някакви трухички да му пороне. Ти някакъв влак пред тях закъсал и ждаха един час. Яйкс. Ма те ми казаха, че тук и вече се е регистрирал. Да, бе, аз бях тук, чак 8 половина. What the fuck? Нали, плащам си кода ми, да, 4 бустера, ето ги картите. Да. Освен цял фондер и скор, отворих новата мета.
Хвала ги изключите. Боли ме газа. Погава, не мога да издържа вече. Така, вече съм забрал. Пилови и тебето стипат по зараната. Да, изтърваме и мене. Но... Какво мислиме за Макс Цегурчак? Как това да е бандата погеба? Много тъжно, че Макс Цегурчак все още е на бандеста. Извинявам. Ама Паскиодрен, това е Next Best Thing. Когато си беше излязъл, чай да гледа B2-пън. Чай да се го стърчал. Чай да това е после с Макс Цегурчак. Аутуит, ти да спеша особа, не нямаш нищо. Те е грешки от 1 на 10. Най-добре бандеста. Най-добре бандеста. Не чакат, я инсинг. Много ясно. Давай. Значи, че малко? Цикуме първи рунд, играя драйтрон и съжалявам, мога да очковам. Нападам се с шокира, ама не знам, че съм се шокира и изправам вратката към от първи ход. Всичко минава добре, пича ми скулпа, гейм 2, не знам какво цикър. Следвам мини, дали, защото дея за някакъв много леко за хит. И пича ми цъка хирота, нали? Правих и някакъв хиро, ама я си към, а хирота е бати якото. После пича ми паса на Dark Hole. Отивахме в Game 3 и бих, да, това е... Найс! Дело пак гледа Tinder. Не, това е транс. Това е транс. Дело, можеш да не гледаш трансове. Мацката има пишка. Мацката няма пишка, защото няма мацки с пишки си има. Това е трансфобик. Това е трансфобик. Малко е тъжно за тея, брат. Някак. Паднаха Том Холм. В Мирор матча играл съм против си съм Холм на Лотър. Тича ми играе Кайджо на Барон. Вешу да изкарва. Баунсва си Кайджото и ми играе второ Кайджо. Ето е мой сен. Мъжко. Два дизайнца. Защото няма да им викам по имена, брата. А тук доказателство, че аз и Йоги не сме един човек. Единия има шапка, другия не. Да се различава. Ела тук. Ела тук, врата. Айде, а тук. Играя също едно момче и ми играе Деркемион Лилан. И аз играя дик, дето е само от един тип. Урмове. Да. Никой не прави кой е. Урмове. Това е малко, и аз съм лоджи да направя. Понови, вайзин спелкаста, правя гарнет и правя зес. Му викам си сега. Обещавам, че той взеш фунфо ефекта, ако си пиш една карта. Той си ефа. Му викам и друга. Сега ще ефа. Той тигли и му викам, ако сега си ефнеш, обещавам, ще го направя. Той си ефа и му викам, ай си ефа. И така си ефа до 5 карти, на камерата на ефект на зес, той казва, ама ти ми обещавам да го порадам. Здравейте, това съм аз. Ехо, какво става? Игнорираме Мани, Walk of Shame Мани преди няколко секунди. Не знам дали си личи, че съм цивирал като путка преди малко. Но това, което... Това, което ми пратихте... Шит. Това, което ми пратихте, беше най-красивото нещо, което съм гледал. Straight up.
Много ви обичам. Това, само това ще кажа. Защото всеки момент пак ще заразрева като путка. Фак. Искам да знаете, че... А, не, братле. Не, стига вече. Много ви обичам. Много ви благодаря. Без вас то канал е... Бате, не знам и аз какво да наричам този канал. Без вас този канал е нищо. Благодаря. Само тъжка. Аре ми так. Тъйваш ли? Мерси, че Бог много ги за мен. Така. Тъй като бях човека без интел, искам да съм единствения човек в биото Саутър. Чао. Ей, добре, бе. Това е стопка за мен. Това е стопка за мен.